На 28 февруари ни напусна една от големите и обичани емблематични тракийски народни певици, обявена приживе като славеят на Тракия, великата Динка Русева. Седнах да вечерям, отдолу иде кервана, добре ли Мари Хубава, седенки са на развала, са малка част от емблематичните тракийски фолклорни произведения от нейният репертуар, превърнали се във визитна картичка и интерпретирани до днес от млади и стари народни певци. Коренът на обичаната тракийска певица идва от село Пет Могили, област Бургас, но семейният живот я отвежда в град Раднево, където всяка година се провежда фестивала с песните на Динка Русева. През целия си творчески музикален път народната певица работи с едни от най-утвърдените тракийски оркестри, сред които Оркестър Тракия, а в лигите Оркестър Златна Арфа, Оркестърът за народна музика към Българското национално радио, Оркестър Тракийски ритми. Откривател на нейният музикален талант е гадуларя Атанас Вълчев, с когото Динка Русева осъществява и първите си музикални записи. Гласът на Динка Русева трудно може да се имитира, въпреки че много млади изпълнители се опитват. Собственото и по-ситно вибрато се различава от това на всички изпълнители. Почитателите на тракийската народна музика казват, че все още не са се родили такива гласове, като на Недялка Керанова и Динка Русева. Поклон пред светлата й памет!